Пуснах обява за работа от вкъщи, ето как премина. Става въпрос за оцветяване на 3D фигури. Сега съобщенията основно се разделяха на няколко типа, като най-масовия беше: аз си видях обявата за фигурките и имам интерес. Това е напълно окей, кратко, точно, ясно, само че с предимство бяха следващия тип. Завършила съм художествена гимназия, в момента уча графичен дизайн и това просто е силно. Имаш си изградено резюме, естествено ще искам да ти отговоря, за да видя дали ще работим заедно. Следват обажданията от познати, те бяха няколко. Имам един човек, гледал тия клипа в TikTok-а. Сега естествено тези хора имат известно предимство, защото все пак затова са приятелите и познатите. Това може би е останало от комунизма. Свършим работа тук на един познат. Но естествено трябва да се препоръчва адекватен човек, защото аз с държавни пари не разполагам, само с моите си. Имаше и съобщения, които директно си питат: гледах видеото, я кажи за какви пари става въпрос. Няма лошо, за пари работим, деца вика ни мерси, ни ядем. Това така или иначе ще се обсъди, не смятам, че прави добро първо впечатление. Имаше и съобщения от сорта на... Последното, което искам да кажа, е, че съобщенията, които получих от жени, генерално бяха доста по-добре структурирани. Ай, чао!